Nintendo Switch 2 най-после е тук и днес, хора, ще ви покажа как изглеждат игрите на Switch 1 на тази конзола. В днешното клипче ще разглеждаме неща като апгрейднатите игри, не апгрейднатите игри, как се отразява всяка една игра на новата конзола и като цяло да видим колко е приятно за игране в handheld режим, защото всичките тези сравняващи видеа, които съм виждал, всички играят на докнат режим. Докато си мисля, че Nintendo Switch е конзолата, която най-много ще се играе в handheld. Затова исках да ви покажа как ще изглеждат игрите така и най-вече да видим колко ще изпъква този HDR, как изглежда резолюцията на този екран и фреймрейта също. Като за начало искам да ви кажа, че тази конзола много по-малко се затопля от Nintendo Switch 1. Преди Switch 1 ще ми се превърне в някаква печка, докато тази тук може би загрява повече в дока. Като цяло има много добър контрол на топлината в тази конзола. А пък нека да спомена, че тя е с абсолютно същата тънкост като миналата. Еднакво са тънки и двете конзоли, което е уникално, защото това означава, че може да ми се фане в чантата за университета. Естествено, играта, с която почваме днес, е The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, защото някак си всеки път като играя Switch 1, игра на Switch 2 и тя апгрейдната и съм като човек, толкова са ми ниски стандартите, така трябваше да изглежда тази игра принципно. Аз някакво съм играл на тези ниски резолюции, тези ниски фреймрейтове, защото ако не знаехте на Switch 1, игрите понякога пускат резолюцията чак до 540p, за да може перформанса да не се разрушава. Така че да, Tears of the Kingdom понякога даже на 540p ще върви на Switch 1, докато на Switch 2 в handheld тя няма да дропи никакви фреймове, няма да дропи никакви резолюции и върви на 1080p 60 fps. В новата версия на играта също са подобрени текстурите, много от повърхностите изглеждат много по-детайлно, оръжията и тем подобни. Абилитетата като ги ползваш не ти се разрушава целият фреймрейт на играта. Тук съм записал два почти идентични записа, как минавам през едно и също място, през един и същи час в играта, за да съм сигурен, че всичко изглежда еднакво и да знам, че най-лесно ще се намеря разликата от Switch 1 към 2 и това да го играя на Switch 2. Искам да кажа, че до ден днешен да играя нещата на Switch 2 ми е някакво нереално. Не мога да повярвам, че игрите са толкова добри, а някакво това трябва да е стандарта. На Switch 1 като ги цъкам ми е някакво нормалното, натуралния начин, по който трябва да върви играта. Като седна на Switch 2, повечето хора са като о, да, горе-долу така се спомням играта да изглежда. Не изглеждаше така при мен. И сега ми е някакво супер странното, не съм свикнал всичко да върви толкова добре. Но не ме взимайте погрешка, това е мега якото чувство. Но да, това са стандартите на един Nintendo играч. Не ме съдете за това. За жалост нямам OLED Switch, за да ви покажа реалните разлики в цветовете между OLED и HDR LCD екрана, но аз съм с 2018 Switch от първите версии, когато батерията беше най-слаба, дисплея имаше най-лошите цветове уж и не е лоша конзола, те имат минимални разлики помежду си всяка една Switch версия, но моята да речем е най-слабата. Но да ви кажа, на тази съм играл супер много часове и съм нямал оплаквания за цветове или нещо такова. Често казвам, в какъвто и цвят да ми пуснете игра, аз с време свиквам. В началото може да ми направи впечатление дали е OLED или не е OLED екран, но за мен тези работи почти никакво значение не правят, дали ми е HDR или не. Но мисля, че с HDR не са толкова измити се на цветовете и създава по-такова дълбоко и естествено чувство за цялата наситеност и цветност на екрана. Zelda Tears of the Kingdom ми хареса повече като механики от Breath of the Wild, но Breath of the Wild винаги ще ми е в сърцето и ще ми е по-любимата от двете. Тази Zelda обаче обективно е по-добрата. Те като цяло не са променяли много в графиките, арт стайла и някои от механиките, но мисля, че историята е много по-интересна. Имаш много по-големия свят, ценно имаш физиките и моделите на миналата игра, взели са ги, са направили цяла нова игра от това. Това е Tears of the Kingdom. Сега следващата игра, която искам да проверим е Super Smash Bros. Ultimate. Знам, много нестандартно, но просто тук искам да сравним времената за зареждане между различните менюта, между стартирането на играта, почване на битката и това, което виждате тук е определено по-бързо на Switch 2.
И след нея ще пробваме още две файтинг игри, първата от които е Dragon Ball Fighter Z, защото лоудинг таймовете за преди да почне битка са толкова дълги, независимо дали е докнат или не е докнат Switch-а. И тук искам просто да видите колко е по-бърз Switch 2. Като цяло съм много доволен и това ме накара отново да искам да скоча в играта и да се побия малко с моите приятели. След нея обаче ще пробваме Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4, защото тази игра също отнема време да зареди между различните екрани, но тук мисля, че е повече грешка на софтуера, смисъл на самата игра като цяло. Тъй като видях, че анимациите са забавени, мислех, че това е отлагване на Switch 1, но не е просто, те просто така са направили играта. И битките зареждат много по-бързо, но не е с голяма разлика. Като цяло играта е много добре оптимизирана за Switch 1. И като казах оптимизирана за Switch 1, като играя Switch 2 версиите на тези игри, просто ме кара да оценям Switch 1 версиите толкова повече, защото много девелопери се отказаха или не успяха успешно да се портнат игрите на Switch 1, докато Nintendo те го направиха толкова добре, че когато играя игрите на Switch 2 и са апгрейднати, тогава ми е някакво... Уау, не мога да повярвам. И когато не мога да повярвам на Switch 2 колко добре изглеждат, като ги играя на Switch 1 пак не мога да повярвам как изобщо са успели толкова добре да оптимизират всичко. Така че от двете страни ме изумява. Говорейки за оптимизация, отиваме в Pokemon Scarlet и тук има най-много за разопаковане. Така, като цяло играта даже не вървеше с 30 FPS на Switch. Този път вървеше 60. Графиките са подобрени, резолюциите са подобрени. Сега, не знам дали текстурите на някои неща са подобрени или просто за първи път виждам играта на не 1/4 от FPS-а, на който да върви, и резолюцията. Но наистина тази игра, това е хайлайта на Switch 2. Switch 2 трябваше да пуснат с Special Edition за тази игра, ако ме разбирате. Най-тежките пространства Switch 2 просто ги яде. От много по-далеч зареждат примерно някои флагове, които трябва да се размахват, някои мелници, които трябва да се въртят, защото преди мелниците вървяха с 5 FPS. А тук главно внимание искам да обърна на терастилизацията, колко прекрасно изглежда като я правиш. Колко е смут, когато яздиш на този корайдон и после полетиш с него. Тера-ред битките, които изглеждат уникално на Switch 2. И с HDR цветовете и с всичко. Просто всичко изглежда уникално на Switch 2. Тази игра в момента я реплейвам на стримове, защото няма как да не я реплейна. Обожавам тази Pokemon игра заради историята, механиките, геймплея. Като цяло, най-голямата стрела в петата и бяха оптимизацията с резолюцията и FPS-а. Лоудинг таймовете между различните пространства също е много забързан. Много повече покемони се спамват на едно място. Имаше... На стрима ми по едно време бях преброил към така 30 покемона на екрана. Колко покемона има, братле? Някой да го преброи това. Да издаде 30 на 30. Човек има към 34 покемона на екрана ми в момента. Това на Switch 1, знаете ли кога ще се случи? Напълня им фреймрейт, напълня им полигон каунт, защото на Switch 1 те намалят полигоните на покемоните, когато се отдалечиш от тях, спамват се по-малко покемони. Ако това, което виждах на Switch 2 си беше заредено на Switch 1, той щеше да гръмне. Мапа също много бързо се зарежда, Pokédex е много бърз. Мапа мисля, че даже е малко по-бърз за стандартите ми, защото да лагваше преди ми позволяваше да малко да свикна така, къде искам да отида, какво да избера сега някакво. Добре. След Pokemon обаче отиваме да видим Fortnite! Точно така, Fortnite получи
ужасно голям апдейт за Switch 2. Този път, когато се пускаш от самолета, нищо не мяса на лайна, когато кацнеш, не се зареждат сградите пред тебе преди, даже след като си лутнал чест. Играта върви в 60 FPS и преди играта беше много добре оптимизирана, но някакво сигурно е на последния си дъх на Switch 1. Честно казано, Epic Games наистина много добра работа са свършили да оптимизират тази игра, но нека се дойдем на думата. Ето това е Switch 2 геймплея и на Switch 2 също са добавили маус контролите, т.е. можеш да ползваш джойкона си като мишка и това го пробвах на един стрим. Бях малко кракнат, няма да лъжа. Аз не цъкам Fortnite принципно. Не, аз не цъкам Fortnite като цяло, трябва да се поправя. Сега искам и да отделя момент да покажа някои от записите на The Sixth Axis, защото този пич показва някои игри, които аз нямам, но много бих искал и вие да видите. Така че, нека да започваме. Първата от които е Hyrule Warriors Age of Calamity. Тази игра върви на солидни 30 FPS на Switch-а. И тук говоря за Switch 2. Защото на Switch 1 върви с по-малко от 30 FPS. И много често, когато се биеш срещу тези групички врагове, FPS-а много пада. А тук, даже като вървя в 30 FPS, изглежда много смут, изглежда много добре. Сега обаче ще ви покажа Fire Emblem Three Hopes, която също е Warriors игра, но когато тя излезе на Switch-а, много по-добре оптимизираха, отколкото успяха да направят с Age of Calamity. И интересен факт, FPS-а на тази игра е uncapped, така че на Switch 1 върви с между 30, понякога 35 FPS. На Switch 2 тя просто върви на 60 FPS през 100% от времето, което е уникално просто. Даже не се нуждае от апдейт, защото е uncapped FPS-а, това се случва при нея. Както и при Bayonetta 3. Bayonetta 3 също има uncapped FPS, върви с 60 FPS на Switch 2. Сега бих искал да ви покажа колко бързо зарежда и колко стабилно върви Animal Crossing New Horizons, но за жалост тъпите сейф файлове на тази игра, когато ги прехвърляш на новата конзола, не можеш да ги прехвърляш обратно. Като цяло цялата сейф система на тази игра е толкова зле, но както и да е, не можа да ви покажа как изглежда на Switch 1 за жалост, но повярвайте ми, че зарежда с десетки секунди по-бързо, защото тази игра просто седиш и чакаш докато тръгне. И на последно, но не по важност място, ще влезнем в Fall Guys, защото Fall Guys е нямала графичен апгрейд, но тази игра е най-ужасният пример за игра за порт на Switch. Защото докато порта не е толкова зле, самия факт, че трябваше да е портнат на Switch, унищожи играта като цяло и я уби и заради това няма никаква фен база вече. Тъй като когато я портнаха, повечето мапове не вървяха на Switch и вместо да я оптимизират или да направят нещо по въпроса, те волтнаха, така както се казва, тези мапове. И когато ги волтнаха, означава, че тези мапове нито на компютър, нито на PlayStation 5, нито на Xbox можеш да ги достъпиш. Те просто ги заключват да не се падат, защото играта е кросплей, падаш се срещу хора от всякакви конзоли и не искаш тези мапове просто да зареждат на Switch-а. Тъй цяло заради Nintendo Switch-а тази игра беше унищожена. Но виждаме тук и самите менюта много по-бързо зареждат на Switch 2. Играта, самата игра по-бързо се пусна. Единствените забавяния, които виждаме е, че сигурно защото за първи път пускам играта на Switch и трябва да ми зареди всичките скинове и глупости. И защо ви показвам Fall Guys, сигурно се чуете, защото аз обожавам тази игра, но на Switch е отвратителна за игране. А пък аз там я игра най-много. Имам към 200 и нещо часа сигурно. Благодаря ви, че стигнахте до края на клипчето и благодаря на ченъл мембърите. Вече са 5-тима. За сравнение, когато приключих миналия клип, бяха 2-ма. Сега имаме Спас, Ден Бест, Level Up Retro, Петър SVP и Стормито. Всички сте най-лудите хора, за ето ме подкрепяте по такъв начин. И вие, ако искате, също може да станете мембъри, като се присъедините от бутончето, след като сте се абонирали. Отделно, докато едитвах това клипче, ударих 1К съба! Това е някаква мечта, братле, what? Бати кефа. Та-да! Ударихме 1К в YouTube, после паднаха с 4 съба, за това не говорим, те пак ще се качат докато това клипче го пусна и се разви там по гледанията, но както и да е. Ако имате желания, игри, които искате да тествам на този Switch, пишете в коментарите и пишете какви идеи имате, за да направим клипове с тази конзола. Благодаря ви, че гледахте още веднъж и ще се видим следващия път като кача.